Уважаеми телевизионни зрители и публика, продължаваме с среща номер 2 от основната файт карта тази вечер. Тя се провежда с подкрепата на нашите генерални партньори Fitspo и е по правилата на Muay Thai в категория до 65 кг. Продължителност на двубоя, 3 рунда по 3 минути с възможност за екстра раунд. Нека видим и кой е първият от бойците на ринга. Уважаема публика, посрещнете бойцът от синият ъгъл Диан Ангелов. Нека видим и кой е неговият опонент в червеният ъгъл. Уважаема публика, вашите аплодисменти за състезателят от червеният ъгъл Георги Спасов. И така в синият ъгъл на ринга представител от град Русе, който вече има запомняща се победа на професионалния ринг. Моля, приветствайте Диан Ангелов! Неговият опонент червеният ъгъл, представител на Антон Петров Академи, който дебютира на професионалния ринг. Моля, приветствайте Георги Спасов! Рефер на двубоят е Георги Георгиев. Бъде спазен част от обичая, традицията, преди начало на битка в подобен стил, разбира се. Иначе това е поредната среща, която доказва намеренията на организаторите да налагат млади лица, да успяват да ги комбинират с такива, които вече са доказани и по-популярни между широката аудитория. Чест прави на организаторите това нещо, защото това е най-прекият път към повишаване на вниманието към тези талантливи наши бойци, които иначе рядко получават възможност за изява. Това е начинът да открием следващите големи бойни звезди на България. Е готово за началото на срещата. Още веднъж Диан Ангелов срещу Георги Спасов. Потенциални 3 рунда по 3 минути. Категорията е до 65 кг. Сигурен съм, че още в самото начало на срещата ще видим разликата в стиловете и поведението на двамата. Много резки и отсечени движения има Георги Спасов. Ти обаче добре сега с левия крак Диан Ангелов. Нямаше време за реакция, обаче тук, когато с тясното коляно Спасов успя да го намери. Да се лоу кик, връща лоу кика и дори след това кик в тялото. Ангелов разминава се обаче лявото му круше. Съответно той получава две попадения.
Разликата в начина, по който бият лоу-киковете, виждате контакта на Ангелов, беше два с върха на пръстите, докато този с десния крак на Спасов влезе на 100%. Работи, работи добре с краката Диан Ангелов. Защитата на Спасов обаче е на много високо ниво. Тежък кик в тялото на Ангелов, който се опита да покаже, че сякаш се е справил с него, с понасянето му. Виждаме и първи поражения по левия крак на Ангелов от лоу-кика преди малко. Също и от вътрешната част на лявото бедро на Спасов. Десен хай-кик, чудесно изпълнение на Спасов. Покласте главата Ангелов и тръгва в атака. Това го прави вече за трети път. Виждаме обаче в момента, в който вдигне дясната си ръка, ще видите отдолу пораженията, които има областта около ребрата. Мощен кик в тялото на Ангел Вестова. Чувате подкрепата на треньорите на Спасов при всеки успешен контакт в негова полза. Десен хайкик от Ангел в последния момент обаче успява Спасов да направи една рязка крачка назад. Добре, предпази сега с двете ръце Спасов лицето си и тук обаче пропусна лявото куше. Размина се на доста сериозна дистанция Ангел. С лоу-кикове действат и двамата тук, сякаш че се опитаха да си докажат един на друг, чи лоу-кикове са по-мощни. Тук някъде ще свърши времето, да. След като двамата се бяха хванали сериозно в клинча, поздрав обаче между тях, показаха за тази своя крехка възраст сериозен професионализъм в това отношение. Иначе личи как, просто се надиграват, личи как чисто младежкият им ентусиазъм ври и кипи. И всеки държи да докаже, че лоу-киковете му са по-добри, че на няколко пъти Майк Гери беше използвал не просто за поддържане на дистанция от Спасов, а чисти попадения в опит да изкара въздуха на опонента си. Това е нещо интересно, което прави Ангелов. Ляв лоу-кик и веднага след това кик в тялото със същия ляв крак. Показания и за двамата сега от техните треньори. По-продължителни комбинации сякаш иска треньора на Ангелов. Същото време доста тихо и внимателно подходиха от ъгъла на Спасов. Така че опонентът му да не чуе, да не разбере какви са техните намерения. Дали пък Спасов не готви някаква неприятна изненада за съперника си сега. Тръгва напред, обаче Ангелов прихванате десния му крак. Контратака в тялото за Спасов. Зачервиха се сериозно от краката и на двамата от всички тези кикове, които бяха те да си разменят. Съвсем ясно се отбелязва и по тялото на Ангелов, откъде попадат ударите на опонента му. Се опитва се да протисне в ъгъла съперника си Ангелов, като пробва и спиннинг бекфист. Също и подсечка. Смени се на арбитъра за това, че разбира се как треньорът му каза, няма право да хвърля от момента си. Веднага след разделянето от клинча, Спасов се опитва да вкара лоу-кик, сега и фронт-кик към лицето. Сериозно самочувствие показва Спасов. Айде, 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 айде
пушки, които съветват от тъгълно. Спасов. Комбинация ляво куше 10 локи. Question mark kick от Георги Спасов. Минута и половина до края на втория рък, така че е предостатъчно време и за двамата. Отново да вече се опитва да вкара овърхендите или в случая тясното куше Ангелов, което му играе лошо сега. Когато не успява да го направи, той остава в обхвата на ударите на съперника си и виждаме как някакъв пъти вече Спасов подхваща на контратака. Айде за контра! Ей, Жорка! Жорка, играй бе, момче! Из колената добре работи Спасов, а сега ли бяха, че се пробва и ляв лакът да вкара. Засичаш кик от Спасов, който се опитва още веднъж да увеличи дистанцията, може би за хай кик. 35 секунди. Добра комбинация, едно-две, след това и ляв лок-кик от Спасов. Падат предимно в ръкавиците на съперника, ударите на Ангелов. В този втори рунд изпитва затруднения с стигането на точния, правилния обхват, може би, на след попадание. Ясно пише в главата му сега, сигнал за оставащи 10 секунди. Аре, кик! Кик! Отклони се на опонента си Ангелов. Може би накрая имаше лек непозволен контакт, който със сигурност не беше. Първо не беше умишлен и второ не беше с такава сила, че да впечатли кой знае колко Спасов. И да още почи да постигне някакъв обрат в неговото представяне. Може би се забелязали от неговия гъл, че е възможно да получи разтъжение или крампа на левия крак, за това беше това повдигане. Някои от комбинациите на Ангелов. Те бяха не повече от 4 в този рунд, по-продължителни като тази. Чудесно са уловили колегите точно този момент. Ето го и question mark kick-а, превъзходни повторения на точните моменти. Още един мощен кик в тялото, работи и работи много добре с десния крак Спасов. Левия често е използван от него за магия и за поддържане на дистанцията, за push kick. От тесния, по-скоро търси на нас или на поражение. Виждате как стартира Спасов. Започва да става малко по-нетърпелив. Още десен лоу кик, след това и ляв хай кик в главата на Ангелов. Веднага усетиха от тъгала на Спасов, че при това увеличаване на дистанцията и буквално подгонването на техния състезател можеше да последва един хай-кик, който сложи край на този, на тези набези на Ангелов към него. Работи добре с ляво коляно Спасов. Десен лоу кик от външната, след това и от вътрешната страна, още веднъж от външната, унищожава левия крак на съперника си Спасов. Когато не можеш да пристъпиш с предния крак, с този, който е водещ, нямаш основата не само за защитата, а и след това и за атаката с противоположния. Така че е добра стратегия от Спасов в движение. Слушай, той внимателно инструкциите, които получава от тъгала си. Пита тук Мръсниски с засичащи кикове в дясното, в лявото коляно на съперника Ангелов. Няма вече сили в Ангелов и може би е въпрос на време с един ед такъв фронт кик в гората или с някой от куше да бъде приключен. Минута и 12 секунди. Ай, ти си!
пита пак тази своя комбинация. Ето, че сега виждаме вече и изражението на Ангел. Говори достатъчно за това колко наранен е той. Искат продължителна комбинация от Спасов, но вярвам, че и неговите сили вече се поизчерпаха, така че това обяснява единичните и двойни удари, които той успява да вкара. Все по-трудничко ще му става да вкарва комбинация от 3 или 4 удара. Хубавата новина и за двамата е, че остават 25 секунди до края на третия и последен рун. Нокдаун започва отброяването, съвсем коректно отношение и от арбитъра. Показва Ангелов, че е в състояние да продължи. Вдига ръцете нагоре Спасов, понапълниха с кръвта и става много трудно вече да бъдат разтягани продължително, камо ли пък за нанасене на удари. Край на двобоя мъжко представено и от двамата. Ангелов поддържа на всички набези на опонента си. Доминация, може да кажем, на Спасов. Уважаема публика, в тази среща съдия номер 1, 30 на 26, Георги Спасов. Съдия номер 2, 30-26, Георги Спасов. Съдия номер 3, 30-26, победител Георги Спасов.